Здравейте, вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес темите ще бъдат от Стария континент. Ще говорим за трудностите в отношенията между Европа и Русия, провокирани от поне три въпроса. Шпионският скандал в Чехия, отношението към Алексей Навални и напрежението в Украина. Ще разберете и застраховани ли сме от злоупотреби с изкуствения интелект. Това след малко. Първо, вижте другите водещи новини, подготвени от Джанан Дорел. Европейския парламент официално одобри споразумението за търговия и сътрудничество с Великобритания. 660 евродепутати гласуваха за, 5 бяха против, 32 се въздържаха. До сега споразумението се прилагаше временно, от 1 май влиза в сила за постоянно. Въпреки че приветстваха сключването на споразумение, евродепутатите нарекоха Брексит историческа грешка. Депутатите изразиха съжаление и че Обединеното кралство не желае споразумението да обхване външната политика и сигурността, както и да участва в програмата Еразъм Плюс за обмен на студенти. Те осъждат и дискриминационното третиране на граждани от България, Естония, Литва, Румъния и Словения, които не се ползват от същия режим на такси за кандидатстване за работна виза и удостоверение за спонсорство, както останалите държави членки. Дебат за зелените сертификати в Европейския парламент. Според депутатите, ако страните членки въведат свои собствени документи за вакцинираните, е много вероятно да се стигне до хаос при евентуално разминаване в изискванията на различните държави. Ето защо Брюксел настоява зелените паспорти да бъдат еднакви за общността, както и да гарантира, че притежателите им няма да подлежат на допълнителни ограничения при пътуване, като изискване за карантина или PCR тестове. Евродепутати призовават и за достъп до навременно и безплатно тестване за онези хора, които поради някаква причина не са успели да се вакцинират. В Брюксел започна делото на Еврокомисията срещу производителя на ваксини AstraZeneca. Той е заради неизпълнението на договора на фармацевтичния гигант за доставки на ваксини в Евросъюза. Адвокатът на комисията заяви по време на днешното изслушване, че Съюзът изисква незабавно доставките от всички фабрики, посочени в договора, включително тези в Великобритания, която вече не е член на общността. Гигантът има производствени звена в Белгия, Нидерландия, а също така и на острова. Според адвоката на компанията, в договора не било записано задължение да се доставят ваксини от всички заводи. Според Брюксел, AstraZeneca се е провалила в изпълнението на договора и не е имала надежден план, който да гарантира доставките в необходимия срок. Следващото заседание е на 26 май, а решението на съда се очаква през юни. Руският външен министър Сергей Лавров демонстрира чувство за хумор към факта, че България е разследвала руска намеса в серията взривов в складовете за боеприпаси у нас. Хубаво е, че още не ни обвиняват за убийството на арцехерцога Фердинанд, коментира той. Според него Европейският съюз трябва да проучи защо частни предприемачи имат отношение към подобни съоръжения. Руската агенция РИА Новости, която цитира Лавров, припомня, че с убийството на Фердинанд започва Първата световна война. Днес след обед Европейският парламент ще изслуша върховния представител на Европейския съюз по въпросите на външните работи и политиката на сигурност за отношението на Съюза с Русия. Сред ключовите теми е ситуацията с руски опозиционер Алексей Навални. По тази и други теми започва разговорът ни с анализатора Димитър Бечев, който работи в момента в Оксфорд. Здравейте, господин Бечев. Много са темите. За да почнем с тази скандалът с пионаж и избухналите складове в Чехия, подозираната българска връзка, като че ли още повече обтегнаха отношенията между Брюксел и Москва. Има ли единна политика и отношение, което може да предложи Европа? Разбира се, че има, въпреки че много често обвиняваме Европейския съюз за разнобой в позициите. Все пак на Русия са наложени санкции. Всякакви други идеи, каквито чухме от Емануел Макрон преди време за рестарт на отношенията, за стратегическо партньорство, едва ли ще получат зелен сигнал. С други думи, продължаваме същото русло, според мен. Прави впечатление, че дори политици с особено мнение, като унгарския премьер Виктор Орбан, който традиционно поддържа добри отношения с Русия, осъдиха този път руската страна. Губи ли всъщност Русия поддръжниците си, ако продължи процеса на разширяване на Западните Балкани, също нейното влияние като че ли се намалява? Може ли да изпадна в изолация?
Но някъде да, но не трябва да драматизираме, защото това не значи, че Унгария, например, ще прекрати отношенията си с Русия в някои важни области, като енергетиката. Същото важи, между другото, и за България, тъй като последните години, въпреки шпионските скандали, видяхме, че се построи Балкански поток. Нека да видим не думите, а конкретните действия и тогава да съдим според мен. Германия също сътрудничи интензивно икономически с Русия, точно по газовите теми. Именно така, да, Северен поток 2 се гради, дори Германия се опитва да намери обща пресечна точка с администрацията на Байден, така че за сега не виждам някакви резки движения. Очудени ли сме от това вмешателство в Чехия или трябваше буквално да избухне нещо, за да му бъде обърнато необходимото внимание? Тъй като става дума за 2014 година, това не би трябвало да ни очудва. Това звено на военното разузнаване на Русия е намесено в много други подобни афери в границите на Русия и най-вече извън нейните. Така че за хората, които следват руската външна политика, този тип акции въобще не би трябвало да са някаква изненада. Ако погледнем и към случая Навални, който също ще бъде обсъждан днес от Европейския парламент, знаем, неговото състояние е много тежко. За сега не са удовлетворени исканията той да бъде преместен в болница в чужбина. Но нещо повече предприемат се юридически действия за забрана на фондацията на Навални за борба с корупцията. Какво да очакваме по тази тема? Очакваме удар върху организацията на Навални, защото тя е основната заплаха за Кремъл. Да припомним на зрители, че фонда за борба с корупцията изгради структури във всички региони на Русия. Протестите се случиха на най-различни места в голямата територия на федерацията. В момента Кремъл се опитва някакси да върне фонда и организацията на Навални в столицата и в големите градове в Петербург. Дали това ще се случи и как тази структура ще се адаптира, включително втория и третия ешелон, е големи въпрос в моите очи. Дали те ще успеят някакси да намерят нова форма и да продължат борбата си. Редица държави, включително Съединените щати, заплашиха, че ще наложат още санкции на Русия, ако Навални почине. Животът му изглежда като разменна монета в момента. Какво смятате, че ще се случи? Чувства ли се притисната Русия от този факт? Как го едва толкова? Ли, според мен, Русия твърди, че това е вътрешно-политически въпрос и се противопоставя на всякакви опити за това, което тя нарича вмешателство. Възможно да има нови санкции, защото последните санкции, които администрацията на Байден наложи във връзка с новата хакерска афера, са всъщност сериозни, но не чак толкова тежки. Т.е. има малко поле за натягане на напрежението. Но дали точно Навални ще стане темата, не съм много сигурен. Всъщност тук по-скоро интересен въпрос за немско-руските отношения, защото в крайна сметка Навални се ползваше с гаранциите на Меркел. По-скоро ще върне топката на терена на Европейския съюз, да се върне в началото на този разговор. Но има и много други теми. И предполагам, че поне за американската страна темата за ядреното разоръжаване и стратегическите оръжия ще е по-важна, отколкото тази за Навални. За щастие, последно да добавя, неговото здравословно състояние като че ли се стабилизира след прекратяването на стачката. Така че да се надяваме, че няма да има такъв летален изход. Да преминем и към Украина. Във ваша статия отбелязвате, че ситуацията около Украина е на жежена в степен, на каквато не сме били свидетели от зимата на 2015-та и че всъщност тази война никога не е спирала. Какво развитие да очакваме по тази тема? Европейския съюз обръща внимание и на нея. За щастие, откакто написах статията, се случиха доста важни неща. Русия прекрати разполагането на допълнителни сили по границите с Украина и всъщност градусът на напрежение стихна. И това позволи на Запада и на Русия да обявят победа. Запад, защото Русия е направила крачка назад, а Путин, защото е показал къде са червените линии, така да се каже. Но това не значи, че в бъдеще няма да има подобни кризи.
Кремъл демонстрира, че в крайна сметка военната сила, превеса на силите е в негова полза и винаги може да използва същия кос, за да осъществи натиск върху украинската страна. Така че това е един доста негативен прецедент в крайна сметка. Едва ли на хоризонта се вижда трайно решение на тази тематика? Не, докато Кремъл не е приел предложението на президента Зеленски за среща на високо равнище. От гледна точка на руската страна, договореностите от Минск от 2015 година са неизпълнени. А Украина обвинява Русия, че тя не е изпълнила своите ангажименти. И така вече 6 години продължава това прехвърляне на топката. Де факто конфликтът не е разрешен, но е замразен в някаква степен. Но да се надяваме, че няма да ескалира отново, тъй като това би бил най-негативният сценарий. И вече тук е ролята на Европейския съюз, защото Германия и Франция са гаранти на Минските споразумения, някакси да инжектират нова енергия и да има някаква имплементация, нещо да се случи във връзка с тези ангажименти на двете страни. И най-вече Русия, разбира се. Казах, че вие се намирате в Оксфорд. Как вашите колеги, учени, хора с бляскав ум, да кажем, там в тази общност, гледат на тези обтегнати за пореден път отношения между Русия и Европа? Чували ли са такива коментари? Разбира се, тези специалистите, които следват руско-европейски отношения, коментират непрекъснато. Но някак си, ако този разговор го водихме преди 6-7 години, той ще бъде интересен и оригинален. Към днешна дата този тип на конфликтност в отношенията се превърна в нормалното състояние на нещата. И като че ли загубва чак толкова своята актуалност, за съжаление. И доколкото не виждаме някакъв изход от ситуацията, не виждаме какво толкова може да добавим в научен план, така да се каже. Така нареченото ново нормално, но и в международните отношения. Благодаря ви за вашия коментар. Благодаря аз. И поглед към бъдещето, което вече е влязло през вратата. Европейската комисия предложи нови правила за изкуствения интелект. За първи Европейския съвет ще има законодателна рамка за използването и развитието на този вид технологии. Целта, която Брюксел си поставя, е Европа да се превърне в световен център на изкуствения интелект. Какви ще бъдат приложенията му в живота ни и ще има ли гаранции, че няма да има злоупотреба с технологиите, разказва кореспондентът ни в Брюксел Десислава Апостолова. Представете си спешна ситуация. Въпрос на секунди е да бъде спасен човешки живот. Вече съществува програма, която отговаря на спешни повиквания и разпознава симптомите на сърдечен удар по-бързо от човешки оператор. Здравеопазването е само една от областите, в които масово навлизат технологиите с изкуствен интелект. Пазаруването онлайн вече е всекидневие. Смартфоните ни имат виртуални асистенти, които отговарят на въпросите ни и организират програмата ни. Софтуерът за устни и писмени преводи разчита също на изкуствения интелект. Умни термостати анализират поведението ни у дома, за да пестят енергия. Технологиите с изкуствен интелект обещават да преобразят всички аспекти на живота и икономиката. Еврокомисията представи първото по рода си законодателно предложение, което да гарантира бързото навлизане на изкуствения интелект в живота ни. Днес изкуственият интелект носи големи ползи за живота ни, а това е само началото. В този момент, докато говорим, благодарение на изкуственият интелект се спасяват животи. Той допринася за осъществяването на Зеления пакт, като помага на фермерите да оптимизират ресурсите. Той е в помощ дори на инженерите, които се опитват да възстановят катедралата Нотр-Дам в Париж. Изкуственият интелект е способността на машините да демонстрират качества, присъщи за хората, да разсъждават, да учат, да планират, дори да творят. Затова, когато става дума за такъв тип технологии, доверието в тях е задължително.
В основата на новите законодателни действия е защитата на правата ни като потребители и граждани и гаранциите, че машините няма да изместят хората или да се превърнат в заплаха за тях. Затова Брюксел предлага подход за оценка на технологиите според рисковете, които носят. Предлагаме пропорционален и основан на риска подход, който следва проста логика. Колкото по-висок е рискът, на който е изложен животът ни заради определен изкуствен интелект, толкова по-строги са правилата, които го регулират. Типичен пример за високорисков изкуствен интелект е използването на биометричната идентификация. Тя може да бъде много полезна, когато отключваме мобилния си телефон, но може да води и до злоупотреби с събиране на данни или нарушаване на човешки права, когато става дума за идентификация от разстояние и сред големи маси от хора. Затова и в бъдеще употребата на биометричната идентификация от разстояние ще подлежи на строги изисквания и регулация. Европейският парламент е доволен от предложението на комисията. Евродепутатите вече създадоха специална комисия, която анализира отражението на изкуствения интелект върху европейската икономика. Председателят и румънският евродепутат от Обнови Европа Драгош Тодораке смята, че предложението е първото по рода си в световен мащаб и ще окаже силно влияние върху развитието на изкуствения интелект не само в Европа, но и в целия свят. Мисля, че пандемията ни помогна на нас като хора, но и на обществата и правителствата да осъзнаем важността на изкуствения интелект и способността му да трансформира живота ни, да дигитализира обществата и икономиките ни. Пандемията в някаква степен ускори реакциите ни, накара нас, които създаваме политиките и законите, да дефинираме начина, по който искаме технологиите да участват в живота ни. Европейският съюз се готви да мобилизира сериозни инвестиции в технологиите с изкуствен интелект. Инвестициите са много важни. В рамките на програмата Цифрова Европа и чрез Хоризонт Европа ще предложим инвестиционна програма в размер на 1 милиард евро на година. Целта е да генерираме допълнителни инвестиции от частния сектор и държавите членки с цел постигане на годишен обем на инвестициите от 20 милиарда евро през идните 10 години. Държавите също ще играят ключова роля в прилагането на новите регламенти. Всяка една от тях ще трябва да определи един или повече компетентни органи, които да упражняват надзор върху прилагането на технологиите с изкуствен интелект и един национален орган, който да представлява държавата в Европейския съвет за изкуствения интелект, който предстои да бъде създаден. Латвийската столица Рига има редовни проблеми с незаконните места за настаняване в града. Пожар с 8 загинали и 9 ранени насочи отново вниманието върху едно нерегламентирано общежитие в центъра на града. Там са отсядали и чужденци, но документите им са унищожени, а жертвите неразпознаваеми, и за това ще бъдат направени ДНК-тестове, за да бъде установена самоличността на загиналите. Мартин Гицов разказва повече. Незаконното общежитие е в апартамент на 6-ти етаж в държавна сграда, разположена близо до централната гара в Рига. Местни жители разказват пред латвийски медии, че там редовно са отсядали хора, злоупотребяващи с алкохол и наркотици. Огънят е пламнал за миг, разказват оцелели. Има по-скъпи и по-евтини стаи. Моята беше за 5 евро. Бях човек, който празнува с приятели и беше пиян. Каза, че не може да излезе. Оплаших се за живота си и получих прилив на адреналин и не можах да помогна. Вътрешният министър на Латвия съобщи, че от януари противопожарните служби са били възпрепятствани от обитателите да осъществят рутинна проверка на сградата. По думите му, инспекторите са се натъкнали на монтирани стоманени врати и не са могли да влязат. Сега огнеборците са били повикани малко преди 5 сутринта. Това не е било истинско общежитие, а апартамент, използван като място за настаняване. Вероятно, в Рига това не е единствен случай и трябва да се справим с този проблем. Илюстративни снимки на общежитието в интернет показват натъпкани легла в малки тавански помещения. В отзивите си посетители, отсядали през февруари и март, описват стаята си като кутия за обувки, без прозорци и вентилация. Други разказват, че постоянни обитатели живеят заедно с туристите. Това беше всичко за днес от нашия екип. Ви желая приятна вечер и до утре.